Аз държа. Моите родители не ми дават нищо. Само дори не ми дават да хапна това. А ям само това. Какво ни ти дават? Месо ни ти ли дават да ядеш? Не. Кашкавалчи, хляб. Какво е това, дед го ядеш? Какво е това? Не мога да разбера. И вода и копър. Такъв копър, дръжка копър. Само вода и копър ядеш, така ли? Като те гледам, си доста пораснал. Само с копър? Дръжки от копър. Ама и чесън мога да ти дам. Чесън чи искаш ли? Не. Защо? Защото хит не съм опитвала и не знам какъв е вкуса. Так му ще опиташ. Аз тук като гледам има банани. Тези банани за кого са? За моите родители. Пазят ги за себе си. Така ли? Ти не можеш ли да си вземеш от тях? Те ще ми увикат. И вземи си, вземи си. И какво караш само на копър? Ма виж, че чесън ти даваме. Ти кое обичаш повече? Дръжките или връхчетата? Връхчетата. Ма не ти дават, а? А как си пораснал толкова голям? Не само шейпа. Нищо, той е полезен копъра. Ще си взема едно тайничко бананче. Даже не знам как са бели. Виждал си само. Само да. А знаеш ли как се яде изобщо? А ти откъде знаеш, че са бели? Що не го ядеш цял? Защото съм гледала, сега малко съм объркана.